Добро утро с посветил нас в 9 сутринта. По-строгите мерки, които влизат в сила от утре, са резултат на анализ на ситуацията. Това каза в денят започва министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. С новата заповед на министъра се затварят нощните заведения, а гимназии и висши училища преминават на дистанционно обучение. От Министерството на здравеопазването са готови за свиване или разширяване на мерките. Основната цел е медицинската целесъобразност, каза министър Ангелов. Мерките са тези, които са разписани в моята заповед за 2 седмици напред. Те ще се останат такива. Следим каква е заболеваемостта, следим постъпващите в лечебни заведения, следим смъртността, следим броя на разболелите се медици в хода на 24 часа и още много други показатели. Следим свободните места в лечебните заведения по области, по общини, на териториалната цялост на цялата държава. И след това, когато тези показатели анализираме тяхната съвкупност, бихме могли да вземем допълнителни решения. За 2 седмици напред нямаме намерение да променяме мерките, а очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. Министър Ангелов заяви още, че оставката на директора на РЗИ Данчо Панчев е по лични причини и не е свързана с освобождаването от карантина на премиера и президента. Той отново обаче подчерта, че всички сме равни пред закона. Мотивът за подадената оставка е личен и той ще остане такъв. В момента има шеф на РЗИ, това е заместника на доктор Пенчев, доктор Маева. Нямам притеснения, че в момента РЗИ не работи или че има проблем в работата на РЗИ. Имаме огромно натоварване. Лекари от 4 болници в София призоваха да спазваме мерките срещу разпространението на COVID-19. Медиците от Пирогов, Военно-медицинската академия, Александровска и болница Света Анна излязоха с светещи мобилни телефони, за да поискат нормален живот и за себе си. По повод това, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: лекарите, медицинските сестри и санитарите отново излязоха пред болниците, защото коронавирусът се завърна с нова сила. Екипите, които спасяват живот и апелират да бъдем отговорни, за да опазим себе си и близките ни. Да не забравяме колко е важно да носим маска, да спазваме дистанция, да сме стриктни с дезинфекцията. От нас зависи да минем по по-лекия път. Веднъж доказахме, че заедно можем да се справим. Да го направим пак, пише премиерът. 2569 са новите случаи на COVID-19, регистрирани у нас през изминалото денонощие. Положителни са почти 23% от направените 11226 теста. Увеличават се критичните червени области в страната, те вече са 18, сред тях Бургас, Варна и Пловдив. Русе и Смолен са последните области, които попаднаха в червената зона. Нито една област вече не е в безопасната зелена зона, заради скок на заразените и Видин премина в жълтата, там остава Добрич. От света на среща с премиерите на 16-те германски провинции днес следобед канцлерът Меркел ще предложи затваряне от 4 ноември на всички барове и ресторанти, фитнес-центрове, казина, кина, театри и оперни зали, съобщава вестник Билд. Магазините ще могат да работят при санитарни мерки и намален брой клиенти. Предвижда се и финансова помощ за засегнатите фирми. Хората ще могат да излизат на обществени места само с членове на собственото си семейство и с един от друго домакинство. Подробностите ще бъдат съобщени по-късно днес. Над 70 милиона американци вече са гласували на президентските избори в Съединените щати. Това е повече от половината от активността на вота през 2016-та, сочат данни на проекта Американски избори. Така, предстоящия вот на 3 ноември се очертава като най-масовият в процентно отношение за повече от век. Тенденцията подчертава високия интерес към електоралния двубой Тръмп-Байден, но и желанието на избирателите да избегнат рисковете от заразяване с COVID-19. Ръководителите на проекта Американски избори очакват вота си да подадат 150 милиона американци или 65% от всички с право на глас. Рекорд от 1908 година насам. Втора нощ американският град Филаделфия е стена на вандалски прояви и сблъсъци с полицията, след като полицията застреля чернокож местен жител. На място са разположени полицейски подкрепления и Националната гвардия. През първата нощ на бунтове са били ранени 30 полицейски служители. 27-годишният чернокож е бил прострелян фатално, след като не се починил на заповед за да хвърли нож, който държал. Впоследствие е починал в болница. Семейството на жертвата твърди, че той е страдал от биполярно разстройство и е бил на медикаменти. Кметът Джим Кени заяви, че случаят поставя трудни въпроси, които изискват отговор. Филаделфия е най-големият град в Пенсилвания, ключов щат във вота за президент другата седмица.
Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Здравейте! До края на седмицата времето в страната ще е по-често облачно, ще има и валежи. Денят на места в Дунавската равнина, Източна България и котловините започва с мъгла, която ще се задържи до към обяд. И след сутрешни температури между 5 и 10 градуса, следобед ни очакват стойности предимно между 15 и 20 градуса. През деня облачността от югозапад ще продължи да се увеличава и над южните и планинските райони ще превали. Утре дъжд ще вали главно в Източна България, като в югоизточните райони има повишена вероятност и за значителни количества. В петък на отделни места също ще превали, но по-слабо, докато в събота валежите ще обхванат повече райони, а по-съществени ще са количествата в Северна България. В неделя над североизточните райони все още слабо ще превалява. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!